един далайски кючек. 200 лева и продължава. Завинаги, завинаги. Чавдари Киро Аковичър. Ясаме! Видео Боби, Радио Бодио. Анета и дъщерите тука на дансинга да дойдат. Е, е, аха, сол, сол. Басър, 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 басър. Айде бе, шампионе! И за брата Марин, който се намира в Германия. Хайде! Царап, цап, царап, цап, царап, цап. И Анета да се явят тука. Киро и Анета да се явят тука. 300 лева и продължава. Шабе, шефе! Ау! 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 We'll be right back.
Petri sta tirice tirise. Să vă mulțumim pentru vizionare!